матча, Respect the Beans, матча. Ние се занимаваме с кафе, но какво е матча? И за или против матчата? Матча е японски зелен чай и става все по-популярна в кафе в средите и все по-търсена в кофишоповете. Но има ли място тя в кофишоповете и трябва ли да се предлага? Една от причините ние да се занимаваме с спешалти кафе е, че сме любители на качествени и естествени продукти. А матчата, когато е подбрана качествена, може да бъде точно такава. Естествен продукт, който има много полезни свойства. От време в кафетериите се продават чайове и топъл шоколад. А матчата е чай. Не разбирам защо пък точно матчата трябва да бъде някакъв проблем. Аз съм любител на кафето. От време на време пия и чай. Матчата като вкус може би не е моя вкус, но пък хората сме различни и добре, че сме различни. Ако питате мен, пийте кафе, но дори и да пиете чай, аз нямам нищо против. Наслаждавайте се на живота и всякакви лозунги, матча, Respect the Beans, за мене са или пиар, или пълни глупости. Няма смисъл от това.